Здравейте, скъпи приятели! Отново сме заедно с вашите въпроси. Отново многобройни, разнообразни и започвам с серията от въпроси, които е изпратил Радостин Георгиев. Като първи от тях е свързан този път с екипа на Уилямс, неговото видимо израстване през миналата година и връзката на това добро развитие, това добро представяне с бюджета. При положение, че бюджета през 2015 година няма да е много различен, по мнението на Пат Саймънс, едва ли бихме могли да очакваме някакви, кой знае, колко по-различни резултати е първата тема, вероятно, която трябва да разгледаме. Да, наистина, бюджета на Уилямс е значително по-ограничен от този, който имат част от съперниците на отбора, като Red Bull, като Ferrari, като McLaren, но съвсем не е малък. И при всички случаи се използва по един превъзходен начин. Отбора е много добре структуриран и организиран в момента с Пат Саймънс като водеща техническа фигура в отбора, с Роб Смедли и общо взето, действително, тима прави много хубаво впечатление. На тестовете нещата сякаш не бяха така блестящи, както преди 12 месеца, когато очевидно има доста компоненти, които трябва да бъдат развити в хода на подготовката преди първото състезание, като Уилямс е доста консервативно конструиран автомобил, има промени. В новия брой на списанието ни има специална тема за него, за допълнителното свиване на задната част, оформлението на носа. Носа всъщност генерира най-голямо количество въздух в предната част, нещо, което е много интересно и което съчетано с обдухваната предна ос, нещо, за което мисля, че говорихме с тези решения, които всъщност Уилямс пръв въведе в модерната Формула 1. Red Bull обаче използва в най-голяма степен скарване на въздух покрай кутиите на спирачките вътре в самата ос и излизането на този въздух през гайките на предните гуми и образуването след това на едни струи въздушни, които да пазят доброто движение на автомобила във въздуха без допълнителни вихри. Това са много интересни решения, които Уилямс въведе във формулата и в момента използва по най-добрия начин. Тънкият момент за мен в представянето на Уилямс в технически план, оставям карането на Валтери Ботас и на Фелипе Маса на страна, и двамата за мен са изключително класни пилоти, по различен начин общо взето се развивала кариерата им и ще се развие в близко бъдеще, но самото използване на техниката и от двамата в най-голяма степен като резултат тази година ще зависи от начина, по който Уилямс успее да се възползва този път от новата задвижваща система на Мерцедес. Проблемите на Уилямс миналата година в това да не успява да извади същия капацитет, какъвто има при екипа на Мерцедес, идваха най-вече от факта, че имах разлика в конструкцията на системата. Примерно интеркулера беше въздушен, а не воден, както е при Мерцедес, и другите компоненти, които оказват влияние върху представянето на отбора, като масла и гориво, които не идваха от Петронас, както при Мерцедес идваха от Петробрас, не даваха същите възможности за работа на двигателя с вътрешно горене, на цялата система за генериране на енергията. Мисля, че сега тези неща са променени и би трябвало да са една идея по-близо до това, което има като представяне при Мерцедес. Ще ми се също така да вярвам, че Уилямс ще балансира отново добре автомобила си, така че да няма тези проблеми с износването на задните гуми, които имаше през миналата година, което се добавя тази година като начин на работа от една нова електроника, от по-меки криви, които биха могли да бъдат използвани от отбора за работата и задвижването на колите. Плюс баланса, който също е променен и тегово, и аеродинамично. Тъй че, според мен, просто трябва да се пипнат още няколко елемента и Уилямс отново ще се доближи до Мерцедес. Ако, разбира се, конструкцията не е
така с сериозна грешка, която няма как да установим след първия тест на Херес, който е много специфичен като трасе, като настилка, като износване на гумите и всичко останало. Просто тепърва наистина предстои да видим истинските възможности на отбора. Втората тема е свързана отново с Фернандо Алонсо, с това дали отново не сгреши, като не изчака с напускането си от Маранело и сега дали какво се случва с него, дали наистина е толкова разстроен. Знаете, едно изказване на Мат Морис беше коментирано многократно, различен превод на думите му, извадени думи от контекста. Като цяло това, което аз имам като лично впечатление от първия му ден на Фернандо Алонсо като пилот на Макларен Хонда в Херес беше, той се държеше изключително позитивно, не бих казал, че е бил фрустриран или че по някакъв начин кой знае колко много бе разочарован от това, че направи само 6 обиколки. И според мен той е абсолютно наясно с това, което му предстои и сега дали добрите времена, видимо доброто развитие на Ферари по някакъв начин поставят под съмнение за самия него избора му, едва ли Алонсо по принцип е човек, който според мен е силно детерминиран и когато е взел едно решение. Според мен той решението да напусне Ферари, може би тези от вас, които са чели внимателно още предишния, по-предишния броя на списанието ни за разговорите му с Лука Ди Монтеземо, според мен той е взел решение да напусне Ферари още в края на 2013 година. Просто последния шанс, който е видял за себе си и за отбора и за комбинацията от тях е 2014 с смяната на правилата и при положение, че отново автомобила не се получи по една или поради друга причина. В крайна сметка, според това, което той е видял вече за 5 години във Ферари, няма как да продължи в тази посока. Според мен той просто не вярва, че те са в състояние, било той с новия екип, да се представят по-добре. Онова, което каза и което ми направи много силно впечатление, беше, че в крайна сметка той за последните 5 години се е научил да бъде крайно мотивиран, зависимо от всичко, което се е случило около него. Подтекстът беше много интересен и така имаше много усмивки в моторхолма на Макларен. Така че дали е направил грешка, дали не е направил грешка, според мен ще се види след време. Той има още няколко години със сигурност пред себе си. Той е наясно с това и вероятно смята, че с Макларен и с Хонда шанса му да успее по-голям, отколкото да остане с Ферари, независимо от всички промени, които се правят там. Тъй, че това е като коментар на тази тема. И последният въпрос е за Марусия и техния проект. Какво ще се случи с парите, които тя ще да получат от наградния фонд? Да бъдат разпределени на останалите отбори. Не случайно Force India, първият тим, който тя ще да гласува възможността Марусия по някакъв начин да остане във Формула 1 през 2015 година с колите от миналата година. Force India ги отрязаха. Да, те са имали своите основания, чисто в бизнес план не може да бъдат упрекнати и в крайна сметка тези пари няма да бъдат дадени на отбора на Марусия, ще бъдат разпределени между останалите. Съвсем класическа схема на разпределение на средствата в Формула 1. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно с други ваши въпроси.